Това видео очевидно е по-различно от останалите, които сте гледали в канала ми. В днескашното видео ще си говорим за 5 типа мъже, които да избягвате и да бягате с 200. И също 5 типа жени, от които да бягате, за да може и мъжете, и жените да са доволни, да няма после ама ти не ми каза за жените, това само за мъжете говориш, че само нас тропаш, или обратното, никой не тропам. Казвам ви просто типове, от които да бягате, за да си спесите нерви. Така, първо започваме с типовите мъже. Всяко едно момиче, което гледа това видео, изкарвайте тетрадки и записвайте, защото след 5 минути ще го забравите, а това трябва да го запомните, за да не си повтаряте грешките и да се връщате предни същи буклуци. Първият тип е именно този, който ви обещава целият свят. Започва да ви сваля звезди и ви обяснява колко много пари има и колко много може да ви предложи. Не е ли по-добре мъжа да се появи, без да ти обяснява колко неща може да дава и просто ти ги даде? Но с приказки не става. Точно тези мъже, които ти обясняват колко пари имат, какви хубави неща ще купуват, как ще ти покажат целият свят, са най-големите долни лъжци. Така че, момичета, не се хващайте за такъв тип мъже. И не само за материалните неща. Не вярвайте на думи. Просто вярвайте на действия в края. Това се отнася по същият начин за мъже, които си говорят за размера. Да. Такива, които обясняват колко добре са в леглото, колко много могат да ви покажат, колко всъщност са опитни, са най-неопитните мъже. Така че попаднете ли на мъж, който от началото още започва да ви обещава какви неща ще ви направи, колко неща ще ви подари, какво нещо ще ви покаже, бягайте с 300 докато можете, защото ще се повържете и после по-трудно ще можете да избягате от този капан. Номер 2. Типа мъже, които всяка тема извъртат в сексуална. В смисъл, че се опитваш да се говориш нормално с него. Той те пита, какво правиш? И ти му казваш, ще влизам да се къпя. Без мен ли? Всичко, което кажете, просто се обръща. А мога ли аз да го видя това? Тези краченца нещо си, примерно. Нали, аз наистина не разбирам и наистина не искам да разбирам. Разбрахте какво искам да кажа. Просто, когато започне да ви извърта само сексуално, това означава, че той не може нищо друго да ви предложи, а дали в леглото е добър и това не знаем. 3. Това е този тип мъж, който има време за всеки, обаче не и за вас. Ама аз ще съм с момчетата тази вечер. Тази вечер имам среща с нашите хора. Ако искаше, щеше и сега ще кажете много е банално, ами съжалявам, обаче ако наистина мъжа иска да намери време за вас, той ще намери. Не може ти цяла седмица да си взет по един и същи начин и да ми извърташ едни и същи оправдания. То се усеща и не забравяйте, че ние жените сме супер интуитивни и че неща ги усещаме. Така че бягайте от мъже, които не могат да намерят време за вас. Вие сте тези, които сте заети. Вие сте тези, които не можете да намерите време за момчето, а не обратното, както за жалост в днешното поколение се случва. 4 тип. Мъжете, които са толкова комплексирани, че се сравняват с други. Пример ви давам. Отивате да тренирате заедно на фитнес и вижда някакво момче, което изглежда наистина добре, има добра форма, нали, да го и почва. То сигурно даже не може да вдига и 100 на лежанка. Като цяло гърба ми е по-як от неговия. Нали? Задължително винаги ви питат за вашето одобрение, защото трябва те на ваше одобрение разчитат, смисъл. Или, примерно, имате приятел момче, друго момче, с което сте в приятелски отношения, което няма да коментирам приятелство момиче и момче, това е друга тема на разговор, но да, и той започва. Той няма такива хубави мускули като моите и неговите почки не са толкова много и не са толкова хубаво оформени като моите. В смисъл такъв, това са мъже, които просто толкова комплексирани, че се опитат по някакъв начин да го избият върху вас. Така че бягайте с 300, докато не се избие наистина върху вас. И 5 тип. Безхарактерните мъже. Повярвайте ми, и аз не мислех, че има такива мъже, които съществуват до момента, в който не се запознах с момче, което е по този начин. Човек, който наистина не може да си изразява мнението, просто иска да е неутрален. В смисъл, избягва конфликти, по някакъв начин смята, че когато си изкаже мнението, ще станат проблеми и предпочита да си мълчи, като да. Ти му казваш, човек, това не е окей, започваш да му обясняваш нещо, което не ти харесва в отношенията ви и той просто казва, да, няма проблем, всичко е наред, нали? Всъщност си казва мнението по никакъв начин. Представете си, отивате на среща и опитвате да седнете на някаква маса, при която някаква жена просто ви взима мястото пред вас. И той просто казва, ами добре, тя може би жената е искала да седне и тя е била преди тебе. В смисъл, аз също исках да седна там, нали? Такъв мъж, който не може да се заразява мнението и просто мълчи, за да избягва конфронтация и като цяло да избягва проблеми, нали, в неговата глава проблеми, никога няма да може да ви защити в някаква ситуация, в която вие имате нужда от това той да ви защити.
Продължаваме към 5 типа жени, които да избягвате. Момичета, слушайте да не ги правите тези грешки и ако се препознаете някъде, гледайте да ги оправите, защото наистина не са окей. И пийте вода. Започваме с първи тип, а именно жените, които още в началото започват да ви разпитват какви пари изкарвате, каква е вашата кола, какво работят вашите, какви пари изкарват. Една жена, която вижда това, тя нищо не може да ви даде на масата. Сега разбирам веднъж да попиташ какво се занимаваш, нали, какво правиш на тази работа, защото това е да опознаеш човека. Но до там, ако ти започва да дигва много още и още в цялата тема, крайна сметка, целта на това да имаш жена не е само да ти харчи парите, тя трябва да ви дава нещо на масата. Тип номер 2. Попаднете ли на жена, която не полага усилия върху себе си, не полага усилия в живота си, да постигне нещо, да се развива и да се научава на нови умения, какво ще правите с тази жена? В смисъл такъв, вие се развивате, бачкате, блъскате си газа всеки ден да работите. Защо? За да се приберете в къщи при някаква жена, която дори не може да ви направи една салата, камо ли пък да ви направи мусака и таратор. Примерно кам за мусаката, сега една жена, ако не може да готви, каква жена е в крайна сметка. И трябва много да наблюдавате в какво отделя времето си, защото едно е да една жена да ви каже: аз отделям време на себе си, днес е ден за мен, и да отиде цял ден да стои на спа, да си гледа на телефон, да цъка тиктока, примерно, да отиде на ногти, да отиде на коса, да отиде на мигли, на какво там си прави. Друго е да ви каже: да, нали, днес ще си правя ногтите, днес ще съм на коса, но след това, примерно, ще хора на еди си какъв курс, ще се развивам, ще чета книга, ще правя нещо, което да ми развие уменията или нещо ще направи, което да я развие по някакъв начин. Защото иначе става един дисбаланс. Вие се развивате, трупате нагоре и тя просто седи на едно такова ниво и просто вие седите тук и къде е жена ми? Къде е човека, който наистина с него да градя? Тя остава тук, защото не се занимава с нищо. Трети тип. Бягайте от жени, които ви карат да променяте нещо в себе си или в живота си, не защото това ви пречи по някакъв начин, вреди ви, тя иска да ви помогне, а просто по нейни лични прищявки. Спри да качваш постове в Instagram или в TikTok, защото нямам причина, просто не ми харесва. И човек се съобразява, защото обича момичето. Да, аз ви разбирам, нали, компромисите винаги са важни, но просто внимавайте да не стигнете до едно ниво, в което да променяте и накрая да загубите себе си, защото реално точно това ще се случи. Номер 4. Бягайте от жени, които имат приятели момчета. Окей, момичето да има един най-добър приятел, нали, близко момче, с което да се познава, да си говорят, да са близки, нали. Въпреки че моето мнение за приятелство между момиче и момче е едно, но няма значение, всеки си има гледна точка. Но ако едно момиче постоянно чатовете и са пълни с момчета, които просто и реплайват, фотореплай. Хора, не. Това говори за толкова незрялост и от момичета, и от момчета. На мен реквестите ми са пълни с хора, момчета, които искат да си фотореплайваме. Какво значи да си фотореплайваме? Ти нормален ли? Сега си нямам друга работа да работя по 12 часа да занимавам с фотореплай. Фотореплай е с цел да се опознаете. Ами не, покани ме на среща, обади ми се по телефона, не ми пиши. Поискай ми номера, обади ми се по телефона, вземи ме от вкъщи, изведи ме на среща, опознай ме. Това е просто новото поколение, тотален бърнаут. Такива жени, които имат страшно много мъже в социалните мрежи, с които си пишат постоянно, нали, фотореплай, как си, какво правиш, да излезем, да се видим, да изпушим по една цигара и тем подобни прости. Това са жени, които са толкова затворени в комплексите си, че имат нужда от това да бъдат валидирани от мъжете. Ама ние сме приятели, няма проблеми, ние нямаме нищо повече, нали, къд да крап. До последния тип, който е момичетата, които са буквално drama queen. Ви говоря за такива, които имат характер и които си казват мнението. Става въпрос за момичета, които от скука ще ви направят скандал. И то не е един, не е два. Вие всеки ден сте в скандали. Буквално не сте и писали добро утро в конкретния час и тя просто без абсолютно нищо ще се събуди, ще ви звъни, ще ви крещи по телефона: че как можа да не ми пишеш, да не ми звъни за добро утро, вече не ме обичаш, и така нататък. Сега ще ви обясня от женска гледна точка. Това момичетата го правят, защото искат да видят дали вие ще я изтърпите, как ще реагирате в тази ситуация, как ще подходите към нея. Не си мислете: тя може да е различна, може сега, нали, в началото да е такава, нали, аз ще я променя,
аз ще я променя. Просто бягайте, режете в началото, режете докато можете, защото наистина хората се привързваме един към друг и привържем ли се става много тегаво. Това беше цялото видео. Честно казано, наистина малко ми е по-различно да правя такъв тип видеа, които не говоря за работа, за бизнес и за развитие личностно. Пишете ми в коментарите дали са ви по-интересни тези видеа и ако сте имали история с някой такъв тип от всички, които изредих, можете да я споделите в коментарите, чета си коментарите и отговарям. И се абонирайте за канала, защото ви очакват много интересни видеа.